Латинчев победи първия си мач много трудно. Камен Новиков доста сила изхъби 7-6. Колко би в тайбрек? 7-3 в тайбрек. Така, 7-3, 7-6 геймовете. Играеш час и 10-15 минути според тебе. Това ще ти се отрази ли физически? Имаш още 2 мача в групата. Всички положения ще се отрази физически, но това е удоволствие от играта. Да играеш и напрегнат мач, да стигнеш до много тежка ситуация, да се пребориш със себе си. Това идваме всяка неделя. Пък се борим мач за мач и какво стане. А каква е била тежката ситуация? Губил си? Двамата имахме ситуации. При 3-3 той имаше 0-40 на мои сервис 3 поредни брейкпойнта. До края така не успяхме да се пробиеме. Тръгнах с двойна грешка тайбрека. Така че през целия мач е трудно. Камен игра много добре, игра разумно, игра агресивно, когато трябваше. В общи линии имах нужда от такъв мач, за да влеза в час с новата ракета, играваш още Хед престиж. Хед престиж, да. Добре, кажи си прогнозата, как виждаш нещата? Има ли Венков, предполагам, че смяташ за фаворит, но... Честно казвам, не. Някакси имам чувство, че Венков не е в тази форма, която беше и не е с това самочувствие, в което беше така в дълги части от сезона. Натрупа някаква друга загуба и вече не изглежда непобедими за другите. Въпреки, че технически е може би малък фаворит в турнира, в този формат въобще не се знае до края какво може да стане. Имам няколко човек, които са във форма и са добри играчи, Калин Кънчев и не знам, надявам се да е по-разнообразен от очакваното в турнира. Гледал ли си жребия? Няма ли някакъв шанс да играеш за пръв път с Венков? Не знам, честно казано, ако сме групи, които се кръстосват, които играят след това една срещу друга. Да, ясно, не си... Има шанс, това просто полуфинал вече може би, да.